Саву, Чорноморець. Перевірку. Когато човек се представя, някакси създава едно очакване в другите хора, което не знам дали мога да изпълня, не знам дали мога да представя себе си само с едно име или въобще някакви думи. Нагалено ми казват Ира, но пълното ми име е Ирена. Родена съм в България, в София и занимавам главно с изкуство. Занимавам се с дизайн на стъкло. Силикатен дизайн се нарича и също така с дизайн на порцелан, в който включва скулптура, живопис. Отделно като хобби се занимавам с музика, почти както се помня, свиря на китара, всякакви други инструменти също. Ами разбира се, като всеки млад човек съм обмислила това да се махна от България, при положение, че тук е доста по-трудно да се занимаваш с нещата, които наистина ти харесват. И говоря за изкуството, понеже изкуството има много малка сцена в България, която се така контролира доста. И в чужбина със сигурност сцената не е толкова малка и има много повече места, където, отколкото и странно и екстравагантно да е това, което правиш, да намери своите последователи. В България публиката е малко. Колегите също са много малко, всички се познаваме много бързо. И това прави по-трудно да се адаптираш с някакви по-нови неща, с които не са свикнали хората. И също така, ако не си човек, който да познава точните хора, не искам да казвам, нали, с връзки, но и е, има и тази част, която малко е трудно да пробиеш и да изкарваш реално пари, които да ти помогнат да оцеляваш само с себе си. Ти трябва да познаеш доста хора, които да те препоръчват напред-назад, за да може да се случва цялото нещо. Това ще се промени, когато на хората им писне да следват тези, не знам колко човека са, една шепа хора, които ги управляват тези неща. Когато обществото почне само да се интересува и да имат някакси характер и мнение по въпроса, което да не се влияе от титлата на някой. Тоест да не се появи някой политик или професор и всички да се съгласяват с него само защото има професорската си титла или политическата си, или полицейска, или въобще такива силни от обществото възприети титли, професии. Аз от малка съм такъв човек, който не се задоволява с отговора защото така или защото аз ти казвам. И винаги искам да намеря логиката на събитията или въобще на защо някакъв човек би реагирал по някакъв начин или защо законът е такъв, какво носи този закон или какво се случва. Въобще любопитството ме бута към това да излизам out of the box, колкото и да е дискомфортно. И също така младите хора, наистина младите хора много ми вкарват надежда, когато ги виждам, че въобще не се интересуват. Примерно в училище кой каква оценка им слага или какво се случва. Т.е. те са доста по-бързи, доста по-общителни, доста по-интересни. Да не говорим, нали, за новите поколения, които се раждат вече с развита технология. Тяхното мислене въобще не мога да ги изплаши нещо от сорта на ти защо имаш 3, а Пешо има 6. И нали те да се сдухат, те знаят. Имат цялата информация на света в едно таблетче и много по-бързо могат да се информират дори от самите нас за какво е окей и какво не е окей. Никога не съм имала вярването, че възрастните трябва да учат. В смисъл, възрастният човек може да те научи на какви са законите в определена държава, какво не е етическо прието или
за морали или как да отидеш до магазина и да си напазаруваш, как да си платиш сметката. Всички такива физически закони мога да ги научиш от възрастен човек, защото той вече живее в тази система някакво време, познава я и знае как да се справи. Но за чисто психологически качества, мисля, че младите хора са много по-чисти от предразсъдъци, от страхове, от кофти опит. Въобще, младия човек е с доста по-отворено сърце и съзнание към нови неща, към по-свежи мисли, по-позитивни даже. Те ни учат и на смелост, и на това желание за живот, което излъчват особено тинейджерите. Самия българин, не знам как да си го представям, виждам го в много светлини. Но в повечето случаи човек, който със сигурност би искал да му е комфортно, да се чувства добре, да се забавлява, да има пълна трапеза, да има семейство и да си спазва семейни ценности. Въобще българите нямаме нужда от кой знае колко, поне според мене и моите наблюдения, освен любов, храна, добри приятели и голямо семейство. Не знам, аз това съм забелязала. Чувствам една гордост вътре в себе си, че съм от България. Нищо, че съм малко разочарована от хората, че нали, толкова много търпят. Знам, че в един момент, като ни писне, наистина променяме нещата. И много пъти в историята назад сме имали примери за това как българите са били притискани, смачквани, но накрая някак си една шепа хора успяват. И това е именно заради тази силна енергия, която има в нас, не знам дали е от земята или от историята ни, но това някакси ме кара да се чувствам добре, да съм и в България и да казвам, че съм българка на хора, които ме питат, нали. На теб в каква България ти се ще да живееш? В малко по-дружелюбна, малко по-не толкова концентрирана върху това какво не става, а какво става. Тоест, хора, които повече мислят за това как да решават проблемите, отколкото нали, да се концентрират в една безкрайна спирала върху тях. България, която развива насякъде еднакво всичко, а не развива три определени града, в които всички да се набутаме, нали, да ни е тясно и да се мразим. България, в която се грижи за възрастните хора, защото много така несериозно отношение имаме към нашите баби и дядовци, които разчитат на семейството си и ако си възрастен човек и нямаш семейство, което да те подкрепи, ти просто си като куче. А може да би си бил доста интелигентен човек, който е работил усилено и усърдно през живота си. Не заслужаваш този край някак си, само и само заради това, че нямаш деца, които да ти пращат пари и да ти помагат. България, която е по-отворена към нови хора, а не се страхува това, че някой ще им измести на тях кариерата и нали, хората, които държат сцената, хората, които държат телевизията, хората, които държат радиото, въобще галерии и така нататък, да са малко по-отворени към по-нови хора, а не да се концентрират нали, от страх от това, че ще си загубят авторитета или въобще влиянието или името. В такава България, не знам, не мисля, че е много далече от реалността тази България, която ми се иска да живеем, просто е малко по... сигурно досадно да мислиш за толкова много хора, не за себе си само. Черта, която искам да се запази в българите, е тази своенравност, която е силния характер, който хиляди народи са се опитали така да заглушат, но ние все пак си знаем. Това, което си знаем, никой не може да ни убеди в грешното. Нали, както всяко нещо, това има минуси и плюсове, но според мен това е хубава черта на българите. Че все пак си имаме изразена личност доста силно. Черта при българите, която искам да се промени, е мързела. Това да... ни е трудно да излизаме от зоната си на комфорт за нещо по-голямо, за бъдещето, за нещо по-смислено.
българина много живее в сега и трудно инвестира в по-добро бъдеще. Би инвестирал само единствено, ако знае, че е засегната неговата зона за комфорт. Не би жертвал комфорта си за други хора, които не познава и те не... Тоест, не би направил нещо, ако не е сигурен, че няма да получи обратно. Това качество не ми харесва. Иска ми се българите да поемат повече рискове за по-добри неща, отколкото да седиме назад и да ни е страх да предприемем някакъв риск, за да, нали, случайно да не се прецакаме и случайно да не се лишим от нещо. Това качество не ми харесва. Кой е последният риск, който ти пое? Не съжаляваш? Да седна с вас, да си говорим за такива неща, защото аз съм срамежлив човек и обичам да се лигавя и да съм идиот и така, като говоря дълбоки теми пред камера, ми е доста срамежливо и напрегнато, така че мисля, че това е един малък риск, който направих днес, който се надявам в бъдеще да се отрази в нещо по-добро. За мен България, както предполагам за много българи, е моята майка. И за мен е щастието е насякъде. Да се чувстваш добре. Просто да ти е яко, че живееш. Щастието е в една бисквитена торта. Щастието е в това да посвиря с мои приятели. Това да гледам сериал, който ми е интересен. Въобще щастието се крие абсолютно, абсолютно навсякъде. Стига човек да има очите и желанието да го види, то е там.